Здравейте, брати и сестри! Аз се казвам Андрей, това е моята съпруга, тя се казва Маринела. Искаме да прославяме името на Бог. Искаме да издигаме името на Бог. Искаме да кажем нашето свидетелство, най-вече моето свидетелство, какво Бог извърши в моя живот. Този клип не го правиме, за да се издигаме себе си, а да издигаме Исус Христос, да издигаме Царят на царете. Когато живеехме в България, ние сега се намираме в Германия. Когато живеехме в България, аз бях на 17 години и работих заедно с баща ми в Видин. Работих заедно с баща ми лятото и един ден не се чувствах добре. Болеше ме кръста, чувствах много силни болки в кръста. И аз казах на баща ми, аз се прибирам, защото много ме боли кръста. Пребрах се, брати и сестри, и се завих с 2 юргана, когато се пребрах в нас, защото ми стана много студено. И през това време майка ми приготви обяд, да обядваме, и тя няколко пъти ме викаше и видя, че не се обадих и дойде в стаята ми. Видя, че ми стана лошо, че си глътнах езика, тя почна да вика. И през това време баща ми се прибира. И той почна да се бори с мене, почна да я изкара езика ми. Докъде ме закараха в болницата, няколко пъти ми става лошо. И там съм паднал в кома 3 дена. 3 дена бях в кома. Но преди това баща ми и там на неговата фамилия се разбраха да ме закарат в София с хеликоптер. Но лекар е казал, вие ако го вдигнете, там ще си остане. И баща ми каза, не искам нищо, няма да правим нищо, ще го оставим. И те ме оставиха и аз на третия ден аз станах. Бог си прослави името в живота ми. Много неща аз не помня, те ми ги разказваха, те ми казваха какво се случи, те ми ги разказваха, защото аз като бях в тази ситуация, аз не помних. И братя и сестри, Бог показа милост и аз на третия ден се събудих. И много пастори от Видин се молиха, братя и сестри се молиха, майка ми отиваше от църква на църква, молиха се много за мен. И когато аз на третия ден се събудих, баща ми, първият човек, който видях, това беше баща ми. И той е купил един сандвич и ме попита, познаваш ли ме? И аз казвам, да, познавам те, и той се зарадва много. И брат и сестра, аз почнах да отивам в църква, но не приех Бог. Не си отдадох изцяло живота на Бог. Приех Бог и почнах така 1 месец, 2 месеца постоянно да отивам в църква. И изведнъж спрех да отивам, почнах да върша светските си неща, почнах да върша нещата, които на Бог не му харесват. И когато станах на 20 аз се ожених за моята съпруга. И когато се роди големия ни син Габи, той сега е на 5 годинки, но когато беше на 20 дена, пак същото ми се случи. Пак същото, отидех на работа с баща ми, пребрах се, защото пак ме болеше кръста, температура имах. И когато се пребрах вечерта към 2-3 часа, всичко моята съпруга е видяла. И пак същото ми стана, брати и сестри, пак същото лошо, пак също глътнах си езика. И баща ми пак почна да се бори с мене, докъде ме закараха в болницата. Те там чакаха много дълго време бърза помощ. И кога ме закараха в болницата, аз пак бях в кома 4 дена. 4 дена бях в кома. На 4-ти ден аз станах. И това е прослава на Бог. Когато бях на 17 години във Видин, те не са разбрали от какво е това. Не са разбрали. Но в София, когато бях на 20 когато се ожених, и там пак също ми стана, там са разбрали енцефалит. Това означава кръв в мозъка.
имах кръв в мозъка и затова ми стана лошо. И 1 месец бях в болницата и когато се пребрах, и моята съпруга беше в болница, но тя ще ви разкаже. Заедно бяхме 1 месец в болницата. И когато се пребрах, един пастор е дошъл, защото ние вече живеехме в София. Един пастор е дошъл с сестри, с братя, е дошъл в нас да се молят. И аз видях, наистина Бог какво извършил в моя живот, в живота на моята съпруга. И аз взех заедно решение с моята съпруга да приемаме Бог, да тръгваме по Него пътя, защото аз осъзнах, че моето дихание, моя живот, всичко зависи от Бога. Без Бога аз съм една кръгла нула. Без Бога не мога да направя нищо. Но с Бога съм повече от победител. Това го осъзнах. И приех Бог, тръгнах по Божия път ревностно, много ревностно. С пастор отивах насякъде, където той отиваше, аз с него заедно. Но ме беше срам да се моля. Беше ме срам да разкажа моето свидетелство и винаги пастора казваше моето свидетелство. И 2 месеца ревностно отивахме навсякъде. И аз взех решение да дойда в Германия. С баща ми, с майка ми почнахме да работиме. Събрахме пари и взехме квартира. И малкият ми син, големият ми син, той стана на 2 месеца. И отидех в България, взех съпругата ми и сина ми. И дойдехме тук в Германия. И като дойдехме тук в Германия, в Битафел, там нямаше църкви, нямаше брати и сестри, нямаше с кой да се събираме. А ние бяхме новоповярвали. Не знаехме много за Бог, не знаехме, че може ние лично да го търсим, не знаехме, че може ние лично имаме срещи с Него. Не знаехме ние това, никой. Пастора ни учеше, но бяхме още нови във вярата. И не знаехме много неща. И от ден на ден ние се отдалечавахме от Бог, без да осъзнаем. Отдалечавахме се, вършихме си пак светските неща, не пиех алкохол, не използвах цигари, а преди съм пушил и съм пил. И сина ми направи 1 годинка и ние годинката направихме светско. С пиене, с алкохол, викнахме приятели от света и даже заколихме агне. Агнето 3 пъти пада в огъня, аз не се осъзнавам, че аз трябваше да издигам името на Бог, но аз съм прославил дявола чрез това нещо и аз не осъзнавах, че правих грешка. Братя и сестри, мина се 1 седмица-2 и разбрахме, че моята съпруга е бременна. Но детето почина в корема й. Тя трябваше да отива в България да взима едни документи и там хората и казаха: добре, че си дошла, че нямаше да може да те спасим и тебе. И от тогава ние осъзнахме, най-вече аз, осъзнах, че направих голяма грешка. Оттеглих се наистина много сериозно от Бог. Спрях да го търся, спрях да имам общение с Него. И това беше за мене един шамар от Бог. Защото когато сме далеч от Бог, ние сме мъртви, брати и сестри. Мъртви сме. Без Бог не може да направим нищо. И когато ние дойдехме, се преместихме в друг град, сега се намираме в Хаген. Ние преди 4-5 години дойдехме тук в Хаген, но с една цел, защото пак не знаех да направим кредит по втория начин. Аз лично да направя кредит по втория начин, но Бог не е позволил да направя това. Бог не е позволил да направя това, да направя този кредит, защото беше по втория начин.
И аз бях съгласен тук да работя за 20 евро. Само да нахрана семейството си, да не оставиме така. Бях съгласен да работя за 20 евро. И работих тук с едно момче. Това става преди 4 години, 5. И работих с едно момче. И аз го питам, има ли тук църкви? Има ли църкви в Хаген? Той казва, да, има. И сме почнали да ходим тук в една църква. И оттам почнахме наистина да вървим по Божия път. Но как, брати и сестри, в църквата отивах, молих се, помазание, присъствие, издигаме глас към Бога, излизаме от църквата, брати и сестри, и вършихме пак светските неща. Имахме в света компания, които използваха пиене, наркотици, но аз не използвах алкохол, не използвах тези неща, но бях в тази компания. Заедно излизах от църквата, те ми звъняха да отиваме на кръщене, да отиваме на сватба и аз отивах, брати и сестри. Бях и с Бога, бях и с дявола. И не осъзнавах пак, че правя грешка. Но изведнъж Бог ми отвори духовните очи. Бог ми отвори духовното сърце, защото аз му позволих. Бог не е нахален. Бог може да те промени, когато ти му позволяваш. Бог може да те изцери, за да може Той да си прослави името. И когато аз осъзнах, че правя грешка, отивам в църква, моля се, присъствие, излизам от църквата, върша това, което дявол иска. И взех решение да се оттеглям от моите приятели. Взех решение да се оттеглям от тях и почнах да търся сериозно Бог. Почнахме наистина да се обръщаме сериозно към Бог. И по едно време имахме проблеми в дома, заедно живеехме с баща ми, с майка ми. Но много трудно ми беше да се отдалеча от майка ми, от баща ми. И аз един месец исках Бог да ми говори, Бог да ме изпълва с мъдрост, да взема най-мъдрото решение. И там между нас станаха и неща. И Бог ни благослови. Бог ни благослови с финанси. И взехме си квартира, взехме си всичко, каквото ни трябваше. Има хора, които работят за Бог, има хора, които работят и за дявола. Ние бяхме на ръба да се разделим, аз и моята съпруга, но слава на Бог, Бог е по-силен. Бог е по-силен от всеки един. И мина се много дълго време, аз тръгвах сериозно към Бог. Аз бях един, както всеки един отива на стола, чува словото, моли се и се прибира. Но аз осъзнах, че наистина нивата е голяма, както Божието Слово казва, че нивата е голяма, а работниците малко. И аз исках много да работя в Божията нива. Исках много. Виках към Бог, молих се, защото виждах, че наистина има хора, където се нуждаят да чуват едно насречение, или има много хора, където се нуждаят да отиваш в техния дом, да се молите заедно, да се насърчавате заедно. И аз това го виждах. И аз съм седел пред Бог. И един ден пастора ми звъни и ми казва, искаш ли да служиме заедно, да служиш в нашата църква? И аз се зарадвах се, защото аз само това съм чакал. И почнахме да служиме заедно. Няма да казвам име на църквата, къде бях. Почнахме да служиме заедно, но там неприятеля се опитваше да разцепи семейството ми, да раздели семейството ми. Но Бог е по-силен. Пак ви казвам, Бог е по-силен. Вярвайте в Бог, уповавайте на Бог.
Нека Бог да ви отвори духовните очи, духовното сърце, да не виждаме на човек. Защото и Божието Слово казва: проклет е този, който уповава на човек. Нашето упование да е Бог. Да осъзнаеме, че последни времена живеем и живота ни зависи от Бог, диханието ни зависи от Бог. И наскоро, преди 2 месеца, брати и сестри, пак същото ми се случи. Тук в Германия, почнах да работя и на работното ми място 2 дена аз отивам с болки на кръста. Отивах с температура и пак също стана, брати и сестри. Сега съм на 27 септември, ще направя 28. Когато стана на 17, когато ми стана на 21 и сега на 27, същото ми стана, брати и сестри, преди 2 месеца. Същото ми стана, бях в болницата 3 дена. 3 дена бях в болницата, пак в кома. Тук лекарите ме преспиваха, но 3 дена аз бях в кома. И Бог показа милост към мене, братя. Целта на дявола човека да умре. Но Бог, когато каже една дума, Бог, когато каже ти няма да умреш, но ще живееш, наистина така, братя. Ето аз стоя пред вас и заедно с моето семейство и няма да спирам да прославя името на Бог. Няма да спирам да кажа колко е велик нашия Бог. Няма да спирам да говоря за Него, брати и сестри. 15 дена бях в болницата. 15 дена бях в болницата, но Бог и там ме потребил. Бог и там ме потребил, братя. На 3-4 ден, когато аз станах и те ме преместиха, един етаж ме качиха нагоре и всяка сутрин идваха 2, за да може да ми помага за да може да ставам, да се раздвижа. Но аз като ставах, почвах да повръщам. Нямах сили за нищо. Но аз вярвах, че Бог ще ми справи на крака. Вярвах, че Бог ще ми изцели съвършено. Благодарение и на моите брати и сестри, които сега служиме заедно. Благодарение на пастор Георги Димитров, ние заедно служиме в църквата Скинията на Давид. Благодарение на всички брати и сестри, благодарение на другите църкви, които се молиха, благодарение на братите и сестри, че събраха в духа се събраха и постоянно ме издигаха в молитви и Бог си прослави името. И брати и сестри, всеки ден тези 2 идваха да ми помагат, но аз не можах да ставам, нямах сили. И още 2 имаше вътре в моята стая. Но един ден, това вече стана на 5-6 ден, аз сам, брати и сестри, почнах да ставам сам. Почнах да ходя, брати и сестри, без никаква помощ, освен помощта на Исус Христос. Без никаква подкрепа, освен подкрепа на моя Исус Христос, на моя Спасител, на моя Изцелител. Той толкова много обича мене и вас, че даде сина си на кръста. И аз почнах да ходя, брати и сестри. И сега съм тук пред вас. И Бог и там ме потребяваше. Имаше един старец. Той беше на 60 години, сърбин. Но аз се чувствах добре, почнах да ходя. И този човек, сърбина, дъщеря му и жена му всеки ден идваха и те се молиха. И един ден ми казваха: може ли да помогнеш на моя баща? Виждаме, че ти си по-добре. Може ли вечерта, ако чуваш, че нещо вика или нещо му става, може ли да звъниш на звънеца и да викаш лекарите? Аз викам: да, може.
И всяка вечер аз съм викал, брати и сестри, лекарите. Но и аз ставах да му помагам, ставах да му давам вода. Това не е за да се прославя аз, а да се прослави името на Исус Христос. Аз ставах и помагах на този човек. Помагах с цялото сърце на този човек. Каквото се нуждаеше, аз винаги го питах какво се нуждае, какво иска да му помагам. И дъщеря му и жена му, те бяха много радостни. Бяха много радостни, че аз помагах на човека. Даже една вечер съм извикал доктора и доктора казва, не дей да звъниш, защото има и други болни. И аз казах, болниците за това, за болните, и вие трябва да обръщате внимание на всички. Но аз ставах, брати, и помагам този човек. И Бог ме потреби за друг човек, пак в същата болница, в същия етаж, една стая до мене, българин. И аз постоянно отивах при този човек да му говоря за Бог. Аз отивах при този човек да му говоря за Бог вътре в болницата. И този човек казва, когато се съберем с тебе, ми е добре. Когато се молиме, добре ми е, чувствам се добре. А той не е повярвал в Бог. Вика, когато ти идваш и почваш да говориш, вика, добре ми. И всяка сутрин, всеки ден се събирах с този българин и му говорих за Бог. Говорих му Бог какво извърши в живота ми. Говорих му, че Бог е Бог над боговете и няма други богове. Говорих му, че Бог може да изцели него, както изцели мене. И аз съм излезнал от болницата, 15 дена съм бил там. И сега съм близо до моето семейство, благодарен на Бог. Дявола, когато вижда, че един човек е потребен от Бога, той иска да го разрушава. И по всякакъв начин ще удари този човек, за да може да спре това, което Бог има да извърши чрез него. Но Бог е по-силен, брати и сестри. И Божието Слово казва, че всяко едно изпитание, през което минаваме, то ни утвърдява във вярата. От всяко едно изпитание, което минаваме, ние ставаме по-силни във вярата. Бог да ви благослови изобилно, да изпълва сърцата ви с радост, с веселие. И аз се моля Бог да ви изпълва наистина с мъдрост, за да може да се отдалечиме от този свят и да дойдем по-близо до него. Да, няма съвършен, но може да отиваме в съвършенство, когато позволиме ние на Бог. Бог не е нахален, не напразно казва в Словото си, че Той стои на вратата. Той стои на вратата и чака. Ако ние отвориме вратата и това е нашето сърце, Бог ще влезне в сърцето ни и ще си направи обиталище. Бог да ви благослови изобилно, бъдете благословени. И моята съпруга кратко ще каже и тя да прослави името на Бог. Бъдете благословени, братя. Здравейте, брати и сестри! И аз искам да прославя името на нашия велик Бог. Не да се издигаме ние, а да издигаме царя на цареца, защото той го заслужава. Когато родих първото ми дете, сега имаме 3 момченца. Когато родих първото ми, в болницата, когато бях, аз нямах напани. Много болки имах, но напани нямах. И го родих с вакуум. И откак съм го родила, до 20-я ден аз не спирах да имам болки в кръста и в единия крак. Поту в единия, ту в другия, болките се сменяваха постоянно. Но когато така стана с моя съпруг, изпадна в кома, стана му лошо. И аз, с болките притеснявах се, постоянно звънех на майка ми и казвах: майко, боли ме кръста, краката. Тя: нормално е, майко, това ти е първо, нормално е да те боли. Да, но аз постепенно почнах
да куцам, да си влачим краката, да се държа по стената и да се придвижвам, сякаш съм инвалид. И така стана с моя съпруг, той влезна в болница. Детето ни е на 20 години, аз се грижах за него много по лош начин. Аз се влачих и буквално не можех да си гледам детето. И свекър ми гледаше, че се измъчвам, нямаше кой да ми помага и казваше: утре сутринта карам те на лекар да ти бият една инжекция и да се оправиш. Да, но когато ходихме в нашата болница в София, докторите ми казаха: ти не си за инжекция, ти си за болницата. И когато отидех там, докторите се ми казаха: много си млада за тази болест, какво ти става, защо така? Аз им обясних положението, как съм родила. И те ми казаха, че имам запушване на вените. Искаха голяма операция да ми правят за това. Но Бог се прослави и се намеси и не можаха да ми направят тази операция. Голяма сума искаха, не помня точната сума, но голяма сума искаха да ми направят веднага операция, защото се запушиха вените ми и аз щях да бъда инвалид. Но благодаря на Бог, че не позволи да ми направят операция. Една седмица останах на легло, на памперс. Майка ми беше придружител на мене, на съпруга ми майката беше придружител на него. Детето ми нямаше вкъщи кой да го гледа. Оставахме го на комшиите. Кой откъде дойде се го гледаше ние двамата в болницата. Но Бог имал нещо по-добро за нас. Седях аз една седмица в болницата на легло, съпруга ми на легло, понеже получи и стана така с него. Беше в кома, 1 месец седеше в болницата и стана така, че мен първо ме изписват, след това отивам заедно с майка му, баща му да вземе и него. Той гледа, че съм отпаднала, гледа, че съм пожълтяла, но нищо не ми каза, не ме е питал нищо. Пребрахме се вкъщи и аз му обясних, защото е станал така с мене. Не исках да го притеснявам, но му казах да знае. След това свекърва ми постоянно ходеше на църква, сестра му, на мъжа ми ходеха. На първи етаж имаше църква, ние живеехме на 3-ти, 4-ти етаж, не помня точно. И никога не сме ходили на тази църква. Минавахме покрай нея, подминавахме я, нищо. Дори сърцето не ни трепваше, когато чувахме нещо или вълнуваше ни единствено света, живота. Но благодаря на Бог, че когато ни списаха, в същия ден дойдоха пастори, сестри и братя и не се обърнаха първо към мен, към съпруга ми, а първо към мен, защото целта им беше да дойдат да се помолят за съпруга ми, не за мен. Но когато пастора ме виде, се обърна първо към мен и ми каза: лицето ти е променено, вика, искаш ли, вика, да сияеш, вика. И аз чуда се какво ми говори. Мълча и го гледам и той ми казва: вярваш ли в Бог? Казвам: не вярвам. Искаш ли да повярваш? Защото аз тогава, като ме изписаха от болницата, не можех да хода. Да ме закарат от болницата, трябваше на ръце да ме носят. Сестра ми и неговата сестра ме къпеха с извинение. За да ходя на тоалетната, ме носеха на ръце да хода на тоалетната. Но и бях налегла през цялото време. И той, като дойде и се обърна към мене: вярваш ли в Бог? И аз казвам: не. Искаш ли да повярваш? Казах: да, искам. Вярваш ли, че можеш да ходиш? Казвах: да, вярвам. Станах, братя и сестри. Почнах да правя крачки. Преди това аз не можех да хода, носеха ме на ръце. Да хода на тоалетна, носеха ме на ръце. Не можех да си гледам детето. Но благодаря на Бог, че чрез този пастор от София аз проходих. Не да прославя пастора, а прославям Бог, защото Бог чрез него направи това чудо с мене. И мъжа ми не повярва поради това, което се случи с него в кома, където беше, в 1 месец, където беше в болницата, а повярва това, което видя чрез мене, където Бог направи, си прослави името. Благодаря на Бог за това, което преминахме, защото Той ни приближи по-близо до Него. Благодаря на Бог за това, защото винаги, когато минаваме през нещо, през изпитания, Той си прослави името. И не напразно сме минали през това нещо, защото сега сме близо до Бог. И Той е нашата опора, Той е нашето спасение. Благодаря на Бог за всичко и ви насърчавам да не се отделяте от Бог, въпреки всичко, дори през трудности да минавате, дори да сте на ръба да загубите най-ценното си нещо.
имате Бог, обърнете се към Него и ще видите Неговата прослава в живота си. Бъдете благословени, брати и сестри. Бог ви обича и ние ви обичаме. Амин. Бог да ви благослови изобилно. Бог да изпълва сърцата ви наистина с радост и за веселие. Бъдете благословени.